така на предната отбивка под болницата в Кавала. Току-що слизам от там, ама малко съм сънен, забравих да снимам. Ето го Тасос. И сега слизам надолу. Тук толкова голямо движение, че направо от досега спах там от отбивката, то от чешмите не работят, ясно. Да, толкова голямо движение, че мозъка ми го смята все едно кога има вълнение, примерно на морето и спиш на плажа или в гората и ти го приемаш като някакъв шум, такъв постоянен и си заспиваш. Имитацията на това е телевизионния шум. Колко пъти сме спали, свършваш и програмата и той телевизор от тебе гледа. Докато гледаш, после той тебе гледа. Борова гора е тя така шушня, но е тя по-приятна път. Добре, че тук е такъв хубав морски вятър, иначе не е приятно го дишаш. Но все пак гората тук от тази жега много хубаво мирише на уха и на бор. Ето го от тази си. Радослава горе в болницата. Бебето има пулс, няма разкъсвания. Има тя леки болки под ребрата. Тя казва, че не са ударила ми повече от стягането. Я заболял. Нали като става нещо, ти се стягаш. Окей. Много сламави шофьори има. Ако мога да се наричат шофьори. Тук е края на Родопския масив. Така го водят по география, в музея в Тасос. Края на Родопския масив. Даже така е било. Нямало море, че можело да се ходи от тук до Тасос по суша. Ма това сигурно било по Христово време, там, кога се родил Будда, примерно. И Алах и Мойсей ги нямало в лодката на Ной, примерно, 2-3 години преди, след и по време и преди, и пак преди това на новата ера. Добре. Е така, се кара тук. Караш като гламал. Ето един фен на пъва човека.
Е, така се правят мускули, бе, нека два ще ми въртиш колелото у фитнеса, бе, ба, вашата майка, бе. Ай, чао, че само псовни.